Български националисти започнаха кампания срещу Софи Маринова и участието й на Евровизия тази вечер. На среща на движението Европейско действие в Германия, Боян Расат е заявил, че процесът на циганификация у нас е достигнал внушителни размери. И това е опасно за българската национална сигурност. Според Боян Расат, източният цигански културен модел е бил наложен на родината ни въпреки хилядите години на традиционна българска култура. България ще бъде представена на музикалния конкурс Евровизия от циганка, коментира още Расате. Участието на тази изпълнителка като българска представителка стана възможно чрез гласуването с СМС-ите на стотици хиляди цигани, смята още той. Според него това не е само музикален проблем, но и политически. Расате призова Европа да се мобилизира и да бойкотира българското участие на Евровизия. Софи Маринова ще представи песента "Любов без граници" тази вечер на втория полуфинал на песенния конкурс. Нейното участие е под номер 8. По регламент за песента не може да се гласува от България, но българите, които живеят в други страни участнички в този полуфинал, като Турция, Македония, Сърбия, Швеция, Норвегия, Украйна, могат да гласуват за нея. За песента могат да гласуват и българите в Германия, Франция и Великобритания. Вече са продадени 23 000 билета за полуфинала тази вечер. Очаква се в цяла Европа шоуто да бъде гледано от 152 милиона телевизионни зрители. Така, ето го господин Расате, ето го неговия приятел доктор Манасиев, които са против това Софи Маринова да ни представя на конкурса Евровизия. Защо, господин Расате? Първо искам да кажа, че някои медии излязоха с доста некоректна информация, че събирането в Германия е било на някакви неонацистски групи. Няма такова нещо. В Германия се събраха хора, които са съпричастни към това движение Европейска акция, Европейско действие. И по същество това не е политическа партия или нещо подобно. Това е едно движение за културно и политическо обновяване на Европа. Така. Защо там точно решихте вие да кажете и какви са мотивите за това, че Софи Маринова не трябва да представлява България на конкурса Евровизия? И защо чак сега? Между другото, веднага си задавам въпроса. Да не би пък случайно някой да ви е накарал да го направите, за да дигнете вълна, да направите една пиар кампания, всички да кажат: кой е то Боян Расате, бе? Я дай да гласуваме ние за София Маринова, защото тя ни представлява на Евровизия и хоп, да свършите една задача. Не е точно така, защото нали знаете, че българите не могат да гласуват за представители, който идва от тук. Господин Расате, чакайте само една секунда. Господин Расате, дали ме чувате какво говоря? Изчакайте една секунда. Вие знаете, че Софи Маринова ще представлява България на Евровизия от много отдавна. Да, разбира се. Защо сега реагирате? Не, аз не реагирам. Точно в днешния ден, вчерашния, онзи днешния и така нататък. Аз не реагирам сега. Значи, това събиране, то беше в началото на месец май. Там се коментираха най-общо проблеми, които са свързани с проблемите в Европа. Добре, свързани с емиграцията, с интеграцията на различните общности, които са културно различни и расово различни на европейските народи. Това е целта, само да разбера това. Когато тези процеси бяха коментирани, като представител от България, аз коментирах това, което се случва в България. Колко в началото на май? Колко в началото на май? Ами 5-6 май. И сега изведнъж днес, точно в днешния ден, се появи в българските медии. Това не е моя заслуга, господин Милен Цветков. Е скрита реклама. Ако вие сте искал да реагирате срещу Софи Маринова, можете да го направите още когато се проведе конкурса в България и стана ясно, че тя ще ни представлява на Евровизия. Може би не ме разбирате какво казвам. И вие може би не слушате изобщо какво ви казвам аз. Но нека да поясним. Вие защо не реагирате тогава, когато се проведе конкурса? Тази кампания. Питам защо не реагирате. Аз задавам въпрос. Задавам въпрос. Аз отговарям. Тази кампания се води в Европа сред европейците за бойкот на участието на така наречения български изпълнител в Евровизия. Се води в Европа. Тя не е насочена към България. Кой я води в Европа? Кой я води? Да. Ами водят всички онези хора, които са загрижени за бъдещето на Европа и виждат, че циганизацията на България е част от общата циганизация на Европа, която е следствие на онази мултикултурна пропаганда и безумие, което се води. Работа с това го разбирам. Момент, чакай сега, Якудза.
Господин Георгиев, вие чули сте, че има такава кампания срещу това да се живееше в циганизира Германия, Европа, щеше да Германия, има Германия български да не представител такъв на Евровизия? Невероятно като континент, който счита за себе си като най-свободен и континента на идеи, сигурно има различни формирования, различни хора, които се разбират по различни форуми. Така както господин Расат присъства на неговите форуми, така и аз присъствам на различни международни форуми. На тези, на които аз присъствам, съм забелязал и говориме по отношение на културата на Европа, че в началото на 20 век Джанго Рейнхард прави европейския джаз в Европа. Припомням на европейците, които случайно не знаят какво е джаз и кой го е правил в началото на 20 век. Джанго е знаещия, за тези, които не знаят моя език, това така се превежда, и сега се карат за този фестивал, който се продава в цяла Тоест на Европа. цигански Джанго означава знаеш. Да, на фестивала, който на негово име се прави, във Франция, Белгия и Холандия, тези държави, които отдавна са популярни с културата си, с това какво дават на света, те се карат за фестивала. Цяло това нещо го казвам в това културното нещо, за което говорим. А ако върнем нещата по отношение на София Маринова и нашето представителство, хората с гласа си изразиха мнението, в което в България трябваше да се разбере кой с качествата си може да представлява националното. И ако това се е случило от 7000 души, близо 6900, от това, което си спомням, значи да кажем, че роми са гласували половината. Ама нищо не може да казвате вие. Всички останали Значи не може да казвате да роми, кажем, които са защото това... гласували, които са гласували по това, че този човек има качество. Уважаеми господин, Оттам първо вие не нататък, може да кажете колко това е едното хора са нещо. гласували Другото, и от колко от тях са роми, колко не са Стефан роми. Димитров, добре, който да, беше да, шеф да, на жури. Надявам се, наистина, Другото гласуването нещо да е пиар, манипулирано. другото нещо е да се надявам се манипулирано да е пъчиме като гласуването. политици, но не да говорим за хора с качества и хора, които индивидуално защитават своите позиции в обществото. Благодаря. Когато Надявам някой се. с качества излезе в Надявам обществото се. и на него му се казва, казва отделна категория в нещото, че е такъв или онакъв, хората отдавна са приели това, че наистина това е посредственост, че това са хора с формати, Знаете, в прекъсна много. Значи не целият са в проблем е... А може ли само да кажеш, добре, няма смисъл сега толкова да се обясняваме. Целият проблем е, че е циганка. Това е. Кажи това, че... Искаш ли да го кажа? Ами кажи Момент. директен, честен. Целият проблем, уважаеми зрители, е, че София Ще спрем Маринова... сега за рекламите по Нова телевизия, след което продължаваме. Тук сме за истината. Кажи фактовете, ти въртиш това, онова, статистика. Ами да, преди малко... се изкажа, защото непрекъснато двамата опонента отсреща нещо куткодяка. Ето, Якудза, Мадин Германия, това е Якудзата оригинално. и Димитър Георгиев, ако млъкнат за малко, ще може да обясним Добре, за кажи. какво Ама става няма смисъл въпрос. да въртиш, просто кажи Кампанията е европейска и се води в Европа от началото на май. Нали беше против преди От гейчетата? началото на май се води кампанията. Това, че в България информацията за тази кампания е стигнала сега, не е по моя вина. Добре, кажи. Второ, проблема е, че София Маринова е циганка, но не толкова, че е като изпълнител циганка. Колкото, първо, в България има много по-талантливи. Кои? Дай певци. пример, бе, дай, кой е Евгений Минчев? Искаш да... Второ, Чакай малко, Евгений Минчев искаш да участва в Евровизия. Момент. Кой? И второ, проблема е чисто политически и не толкова музикален, стига, защото ако днес тези цигани са изпратили циганка да представлява нашата България, в Гърция? Гърците какви са? това означава, че само след 10-15 години тези цигани ще изпратят свои народни представители в парламента и те ще ни управляват. Ама чакай, аз имам със... Защо Ако за вас не е да лошо, пращат за нас, парламентаристи, които се а други гордеем, не могат да пращат. Не мога да разбера. Кой определя кога да изпрати в парламент? ако за вас това не е лошо, Кой определя? ако за вас това не е лошо, за нас, които се гордеем с българския си произход може да се и с гордеете. хилядолетната си култура, е пагубно, трагично и ужасяващо. Вие обяснявате на хората за закони и за правила. Ако тя Аз се е явила на обяснявам, едни че правила човешките и на правила едни и закони закони, са над и тя е онези. избрана по правила, значи приемате ли тези правила? Които са европейски правила? Да чуем доктор Манас. Да чуем доктор Манас. Правила са Господин сведени до Георгиев. България. Господин Георгиев, да чуем Сега ви доктор Манас. обяснявате заради нейни етнически Господин позиции. Георгиев. Господин Няма Георгиев. правила, няма закони без цигани. Вие го определяте това.
Господин Георгиев, да чуем доктор Манасев. Според мен целият проблем се корени Тишина. в това, в начина по който се избира българския представител за Евровизия. Значи Българската национална телевизия многократно се Искам опитва... само да ви питам, и аз като якуцата, право кумета в очи, ще кажете ли какъв ви е проблема на вас? Кажете, София ви много Маринова? въртите, бе. София Маринова не е избрана по най-добрия начин. Откъде Какво значи знаеш не? това? Добре, Значи къде не го е знаеш? проблема, че е циганка, че не е избрана Че по най-добрия качествата не начин. са и добри. Кой го... Ама ти го казваш, че цяла България признава човек. Първанов, вие сега- Милene, Аз чакай, моля ще само ви да кажа питам, нещо. Защо вие сега днес в този ден решихте, че качествата не не съм са и решил. добри? Кой е решил? Медиите Баба ли? извадиха тази информация, както ви каза Боян, тя е от отдавна. Добре, тя е само от 5 да май. ти кажа нещо. Добре, Приятел, трябваше ли Боян, само да питам, трябваше ли Боян да ходи в Германия, за да казва, че се, нашия Боян трябва да представител ходи в на Германия, за да момент, защитава значи България. Боян може да ходи където си иска. да. Така, Боян може да ходи където си иска, но питам, трябваше ли да стига до Германия, за да каже, че представителя за Евровизия не е подходящ, защото е циганка? Защо не го каза в момента? Защо не го каза в момента, в който беше избрана тя? Мога ли да отговоря? Кристиян Да, Бояджиев- трябваше да отида до Германия. Да, трябва европейците да се обединяват, така както се обединиха банкови институции, монетарната политика и така нататък на онези, които стоят на гърба на обикновения Банки, човек. банки, Така говори и за реално хората, банки. които са загрижени за съдбата на Европа, се обединяват в този ред на мисли. Ние българите, които мислим за България и милеем за нея, не сме вече сами. Чакай малко, Да само да помагат кажа ни и нещо. европейските ни приятел, съмишленици. Какво ти пречеше приятел. на тебе да ги кажеш всичките тия неща в България? Що трябва да ги научаваме, примерно, в деня, в навечерието? Казах, който тая 2 жена се милиона качи на цигани сцената. изпратиха Софи Маринова в Баку, 400 милиона европейци ще я върнат оттам, защото ние не можем. Хубав ден ще я върнат. Знаеш кога ще я върнат? Кристиян Бояджиев, който пише песните на Лили Иванова, вчера каза, Ти преди че малко каза, че гърците са мангали. Нека каже. Кристиян Бояджиев, който не е лаик като мене и Расате, в които си говорим изобщо като спортисти сега за пеене, човека каза, ами няма Лили Иванова и Софи Маринова между двете, не може да се прави сравнение, защото те са като Бах и Бетовен. Не може, едната се учи от другата обаче. Кристиян Бояджиев, който е писал 1000 песни преди съществуването на Софи. Отделно. Стефан Димитров, който е сигурно много по-голям експерт от мене и от Расате, който беше шеф на комисията. Нали, той трябваше да определи. На референдума, когато се прави референдума за България, нали, по отношение на всичките тези неща, за които ние днеска говорим, Стефан Димитров каза, вижте, това е материала. Едни излизаха с имена на ДЕС, Няма такова нещо, значи вие обиждате цялата българска културна и музикална общност, като казват, че това е материал. Софи Маринова била материал. с хора, които и направиха, и те не са роми. Хората около нея, които направиха текстовете, музиката, и това е песен, разбрахме ви, влява Мария, с националността. по-малко думи, господин. Там нататък някой да си присвоява, че той е националният и единствено той държи флагмана. Се живее в негов свят. Само че... Сигурно през годините винаги се явяват такива хора. И техният хоризонт винаги ще е той. Добре, ти навити си... Който е по-къс хоризонт. Какво искаш да правят циганите? Да се издигат, да се развива в това, което могат, дали в пеене, дали в бокс, дали в футбол, или да крадат. Да сме да разберем. Лут ли си или на лут се правиш? Ето Може Софи да съм Маринова, виж сега, Софи Маринова дарба. Президента, бивши президент Първанов отиде, уважи я лично в родилното. Аз може и да съм луд. Какъв е по-народно? Аз може и да съм луд, а може и да се правя на луд. Но ти не си човека с необходимото образование, за да ме Чекай освидетелстваш. сега, ти искаш да кажеш, като си ходил у Германия. Чекай малко, Хитлер хапна ли го? Вие двамата отклонявате темата на разговора. За Хитлер, за Германия. Какво Може ли да за Германия? Двамата отклонявате разговора от основния проблем. И той не е музикален. Тона беше национален Но капитан. сега говори достатъчно, трябва да кажа и аз нещо, нали така? Като общество ние се развиваме като Господин Водещ, може да слушаме само циганската половина. Какъв е проблема с Софи Маринова? Ако Кантона беше в Манчестър, и в последните 15 години се знае, че това е най-великият футболист, няма причина Софка в приявяването си в Евровизия да направи нещо лошо. Тихо, слушам ви. Слушам ви. Не може да ни чуете, защото циганската половина не спира да говори. Айде ще пуснем Хитлер да говори. Тихо, бе, мълчи. Така. Слушам ви. Двамата господа отсреща отклоняват разговора от основният проблем. Проблема не е музикален, проблема е политически. Разбрахте ли какво ви казвам? Излезете от магистралата. Проблема е политически, не ме прекъсвайте, когато говоря.
Проблема е политически, защото късия хоризонт, днес за който говори, България се ще представя разберете, в Европа от една циганка. че винаги... Дали има качества или не, това съвсем не ни Защо интересува. е тача ти пляска? Но трябва. след 10-15 години трябва. остатъка от българската нация ще се представлява от цигани в Народното събрание, Нали го има Евгений защото Минчев? Не се бой. Лъва, царски лъв. количествено циганите ще имат преимущество пред остатъчния български народ. Това е нашият проблем. Ако хората с качества и човечеството има полза от Вашите тях, качества те трябва да бъдат не ни- навсякъде. Оттам Вашите нататък качества не ни вълнуват. всички Може да други упражнявате доктори, вашите качества вас, които обясняват в Индия, кой къде да е, в Пакистан защо да е. или в Бангладеш. Това нас не ни вълнува. Тук е България и искаме така да остане. Разбирате ли? Кажи, какво искаш, знам бе, човек? Тук е България и искаме да остане така. Директен, върти много. Имате Какъв е нещо проблемът? против Индия. Индия е четвърта по сила. Чекам, няма нищо против Индия. Дали, не разбирам какво ми казваш. Не разбирам какво ми казваш. Има и България, има изкуство. Вие знаете ли за музикални академии? Вие знаете ли за Знаеш ли хората, за Евгений които се Минчев, царския образуват? лъв? Знаеш ли го с Въобще не ме интересува. Няма да си Евгений гордете с Минчев. Евгений Минчев. Мене ме кажете, интересува ето един културата. човек от твоята раса, Знаете Евгений ли, Минчев. Добре. Халката обратно. Ясно, стоп. Много Стоп. гейчета има вече в България. Стоп. Не, Благодаря ви. ясно е, че разговорът щеше да протече на ниско ниво, защото опонентите са много елементарни. Добре. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме. 24 март на всички българи. Май. Тихо.